Уважаеми приятели, с радост се включвам в инициативата на нашия екип "Предизвикай в занаята", с която да поддържаме живи българския дух и традиции. Сега ще ви поздравя с липсинг на българския химн от 1879 до 1944, една велика патриотична песен "Шуми Марица". Шуми Марица, окървавена, плаче вдовица, люто ранена. Шуми Марица, окървавена, плаче вдовица, люто ранена. Марш, марш, с генерала наш, бой да лети и враг да победим напред. Марш, марш, с генерала наш, бой да лети и враг да победим. А сега предизвиквам в инициативата след мен да се включат нашата любима водеща Николета Лозанова, спортният директор на Левски Георги Иванов Гонзо, както и българския евродепутат Ангел Джамбазки.